Верижна катастрофа на метри от спирка на градския транспорт стана преди обяд в Русе. Блъснаха се джип, товарен микробус и два леки автомобила на кръстовището до блок Олимп. При инцидента няма пострадали хора. По предварителна информация, джип Нива се движил в най-лявата лента, когато друга кола се опитала да се вмъкне пред него в движението. Водача намалил, но при тази маневра отзад последователно в колата му се ударили лек автомобил Honda, фирмен товарен микробус и Audi. Всички са идвали от светофара на кръстовището и не са успели да спрат на време. Спираме и след нас удар. Ама защо? Имаш коли пред нас, да. Разкажете го това. Няма, спират колите пред нас, намаляме и край, това е положението. Арека, ама блъснах се, кофта. Заради инцидента движението бе затруднено. Наложи се автомобилите да бъдат издърпани в страни от скоростната лента, което пък частично блокира достъпа на автобуси и тролейбуси до спирката.